Ще го взема на 2 евро. И ще се молиме на Бога на комара. О, Цветанов, привет, добре дошъл. Стига спами, ще те ми отнеме накрая. Не дей така. 2, 3, 5, добре, стига, не дей. Чак толкова. Само малко ли? Малко. Давай бонусчетата, мила. Бонусчетата пълни тук за мама. Бонусчета трябва, че лошо. Само балко. Много рано ми дай хубава някаква златна или колектор, плиз. Знам, че златна няма и дадеш, ама добре колектор поне ми даде. Не ми се пие, май пак ще влизам пак ли? Хасан как дразни Марти. Още един колектор. Дай нещо златно, де. Златно, голд. Какъв ти е бъдещият цвят на косата? Руса съм, тъмно руса. С тъмен корен са ме направили. Така ще бъдат следващите 2 месеца със сигурност, защото заминавам. Там няма да се бладисвам при непознати фризьори в никакъв случай. Дай нещо златно да е. Едно голче поне ми дай един път, бе, мила. Един голд, един път поне дай, бе, мила. Дай тук. Изложи се. Не си се изложила? Това не го видях. Не си се изложила? Това само да кажа, че е на 2 евро. Близо 2 кила. Още над. Кой няма пари? 2 евра. В джобчето ще си прибера. Ей сега. Оп. Да, още... ня. Чай, че кучето чак се води. Ударихме ли ги? Мяу. Ще има парички. 2200 евракции. Има пари, бе! Стига ревави, има пари, бе! Пари като вестници. Или ще удара, или няма да удара. Това е положението, Минке. Дай бананите. Къде са ми бананите? Червени? Къде са ми мечките, мършо? Гроздета, моля. Не е толкова малко. Баранче. Аре, бе, брат! С едно ми сряза бананчетата. Как така повече от 5 евро да не играе? Плащай, нещастница, почвай да плащаш. Искам Максвид. Банани. Спешно банани. Едно зелено, само едно зелено. Браво, бе! Розови! 2 розови! Майка ти мръсничка. С едно сряза шиманите гроздета! Ма ти откъде си се запалил? Ти цяла игра от мен я видя, естествено. О, Тупак, какво става? Страх ме е да вкарам бани. Да, 6 банана ще ми дадеш на умрелите ми банани. На най-умрелите ми 4 банана ще ми метне 6.
То нищо не мята тази си игра, Да. Поне 6 дай. Да, 4. Дава, добре сме. Ударихме 2 и нещо. 2 и малко я ударихме. Преди малко. На пъш. Оп, добре. Дай 6. 5, добре. Това е прилично. Добре, избихме го. Поне го избихме. И сме и горна. Добре. Ай, не си толкова зле. Тя веднъж даде. Тя всеки ден ме ебе тая игра. Веднъж даде. Оп, 6. Не, 3. Защо само 3, бе, брат? Не може само 3 банана да ми дадеш. Това ако беше дал 6, знаеш какво ще да бъде? Това ако беше дал 6, знаеш какво ще да бъде? Това ще да бъде много тежък гърмеж. 1000 евро, мила. Оп. Са.